Първи, разбира се, е коалицията, която имаме с ДПС на национално ниво. Тя не е добре възприета от нашите симпатизанти в регион Кърджали. Ако трябва да бъдем честни, нашия основен опонент в област Кърджали не се нарича политическа партия ГЕРБ, а ДПС. Факта, че ГЕРБ съпоставя своите гласове с нашите, когато брои изборните резултати, ни казва, че изглежда за политическа партия ГЕРБ основният съперник сме ние, а не ДПС. Само ще напомня за кафето на Литвен Местан с Бойко Борисов точно в Кърджали. Ситуацията с АБВ до някъде също изигра роля за нашия по-слаб резултат. Не толкова в гласовете, които АБВ привлече към себе си, отколкото, че това доведе до разколебаване от страна на нашите симпатизанти и решението те да не отидат до урните в изборния ден. Третия аспект, според нас, е, че изборите за Европейски парламент не останаха добре осъзнати от нашите симпатизанти. Вината за област Кърджали, според мен, е изцяло на нашето ръководство. Не проведохме кампанията като достатъчно разяснителна. От другата страна имахме един пределно мотивиран вод от страна на ГЕРБ, които в желанието си невременно да се върнат на власт, бяха по-мотивирани да отидат до урните в изборния ден. Това ни кара да си мислим, че тавана на политическа партия ГЕРБ не е много по-различен от това, което те постигнаха на европейските избори. В национален мащаб считаме, че няма условия за предсрочни парламентарни избори. Защото избирателите подкрепили листите на БСП, ДПС и България без цензура, в никакъв случай не са вод за ГЕРБ. Считаме, че опасността Бойко Борисов да се върне на власт Аз като училище, извинявам се. Опасността Бойко Борисов да се върне на власт ще доведе до това вота за нас в индивидуални избори, местните, които се очертават, ще бъде значително по-голям. Това е нашата основна задача от тук нататък. Ние се готвим за местните избори, които ще бъдат проведени до година. Считам, че ще си направим своите изводи за предстоящия областен съвет, ще извлечем своите поуки и ще бъдем по-мотивирани за следващите местни избори. Не бива да пренебрегваме и обстоятелството, че в Кърджали сме с ново, по-младо ръководство, избрано в края на месец септември. Разбира се, то имаше шанса или по-скоро нямаше шанса да поработи на спокойствие, защото веднага беше вкарано в изборната вълна, което ни попречи от друга страна да си свършим работата чисто вътрешно партийно. Имаме достатъчно време до местния вод. Считаме, че ще го използваме както трябва и на местния вод ще бъдем мотивирани в по-голяма степен. Това е което аз имам да кажа. Друга аргумент ще добавя нещо. Според мен още един фактор изиграва роля в слабия резултат. Това е неясното отношение на ръководството на нашата партия към събитията в Украйна и в Русия. Не е тайна, че бих казал 90% от нашите избиратели традиционни са русофили. И отчетаха двойственото отношение на
изцяло подвластно на американското отношение. И понеже отчитаме и факта, че ролята на Сергей Станишев като президент на ПЕС не му даде възможност да отрази реално настроенията в партията и да вземе една по-категорична позиция. Лично аз имам преки впечатления от мнението на много хора. Това също изигра роля, като те знак на несъгласие с това, което става и отношението на Европейския съюз по тези изключително важни проблеми, които тресат сега европейския континент и отказаха да излезат от гласуване. Сега, аз бих добавил още нещо. Живота продължава. Ние се връщаме към ежедневието тук нашето Кърджалийското. Сега в петък е насрочен председателски съвет. Стягали се вече Общинския съвет да възобнови своята работа. Тук ни предстоят много тежки, бих казал, събития и тежки решения, които предстои да вземем. Тук вече говоря и като отговорник на нашата група съветите, защото знаете какво е положението в община Кърджали, финансовото положение. ДПС доказаха, че не могат да управляват добре община Кърджали. В момента тя е в финансов колапс. Това е известно на всички вас. Вече втори месец не се взимат заплати и се очертава, може би, близките 1-2 месеца това да продължи така. Защото всяко постъпление от местните приходи в сметките на общината се взема от частния съдия изпълнител, за да се покрият задълженията, които са с съдебно решение по изпълнително дело, мисля, над 4 милиона за Титан. Ситуацията е изключително тревожна и едно от първите решения, сега ще видя какво е подготвено като проект от дневен ред за юнската сесия, но по всяка вероятност ние ще настояваме, и то е нормално, да се актуализира бюджет, т.е. да се свалят местните приходи, защото 4 милиона, които не са предвидени, сега ще излезат. Ние имаме 12 милиона предвидени местни приходи в бюджета за годината, 4 милиона отиват. Какво ще правим? Трябва най-малко да актуализира бюджета, примерно 8 милиона и така. Така че в тази връзка завършиха европейските избори, но това, което засяга всички граждани на нашата община, е много, много интересно и предстои да се случват интересни събития. Това бих добавил към това, което е нашата отговорност тук като група общински съветници, още повече ние, както знаете, на изборите играхме като БСП, нашата коалиция, е много сериозна и ние ще си понесем отговорността като отношение и дебатите и приземната на решение. Поискате и някаква проверка на разходването на средствата, защото при положение, че всяка година се събират над 3 милиона от таксите на смет, в същото време имаме борч от над 4 милиона към събиращата фирма. Къде всъщност са парите? Как са разходвани тези пари? Къде са отивали? И то е ясно, че са отивали за разплащане на други разходи. Въпреки, че в закона е казано, че парите за такса смет се разходват единствено и само по предназначение. Но са отишли за покриване на други разходи. Ясно е. Това може да се променя